Сега добро утро на министъра на туризма Николина Ангелкова. Здравейте и добре дошли. По няколко теми, всъщност, искам първо като част от ГЕРБ да коментирате едно изречение, отказ от вчера. Господин Йордан Цонев отново постави много остро вчера въпроса. Позицията на Движението за права и свободи за демонтаж от управлението на Обединените патриоти, като за начало, а пък после или правителство на малцинството, или замяна монтаж на нещо друго, възможно, като няма никакъв проблем това да е ДПС, няма никакъв проблем за ДПС. Да чуем кратък отказ. Ако намеквате дали ДПС се стреми към властта, питам. Питайте направо. Питам, искате ли вие да сте коалиционен партньор? Ще ви цитирам покойния президент доктор Желев, Бог да го прости. Политическите партии не участват в политическия процес за купата на съветската армия. Да. Участват за властта. Тоест отговора ви е да искате отговора е да. ДПС участва в политическия процес, за да печели власт, за да реализира програма. Това е отговора. Няма тук свят, няма срам. Да. Те избирателите не ти гласуват доверие, за да стоиш в опозиция. С какво ДПС се различава от ГЕРБ, от БСП, от другите партии? С какво? ДПС... Ние не сме европейска и натовска партия? Или в ДПС има повече корупция, отколкото в ГЕРБ и в БСП? Много директно и много ясно. Да, много. За да има витиевати и отговори после. Принципно, знаете, имахме пресрочни избори март месец и народа много ясно каза ГЕРБ спечели с убедително, ГЕРБ спечели убедително пред всички и единствената възможна коалиция ГЕРБ Обединени патриоти се случи. В момента коалицията е стабилна, правителството е стабилно и ние изпълняваме управленската си програма. Той вика, че не е единствената възможна. Напротив, дадоха, изброиха други опции. Себе си също виждат като възможни коалиционни партньори без никакъв проблем. Всеки иска да участва във властта по един или друг начин, но към момента ние имаме поет ангажимент пред хората, пред избирателите, изпълняваме управленската си програма, работим добре и с трите формации в коалицията на Обединените патриоти. Общо управленската програма между ГЕРБ и Обединените патриоти върви с много бързи темпове. На прага сме на председателството на Съвета на Европейския съюз, така че ни предстоят много важни моменти от тук нататък и трябва управлението да бъде стабилно. Тоест на въпроса, на тяхното питане, директно всъщност те не питат, те казват, на въпроса, който ние задаваме, искате ли да участвате в властта, и те казват да. Вашия отговор е искаш, ама няма. На този етап управленската коалиция се справя с поетите ангажименти и заложените приоритети в програмата за правителство, на правителството. Преформатиране няма да има. На този етап, както казах, приоритетите се изпълняват и се движим напред с хоризонт пълен 4 годишен управленски мандат. Сега ние ви поставяме малко в странната ситуация да защитавате коалиция, с която вие лично пък като министър, вече не като част от ГЕРБ, а като член на правителството, имате проблем с вице-премьера Валери Симеонов, един от лидерите на Обединените патриоти. Не смятам, че правилен въпрос с имате проблем. Напротив, нямаме проблем нито с коалицията, нито с вице-премьера. Понякога, по някои теми имаме различни гледни точки, което е абсолютно нормално. Както в една къща, така и в едно управление, дори когато министрите са и от една политическа партия, може да имат различни гледни точки по определени теми. Така че е важно тези различия да се обсъждат, да се дискутират и да се вземе решение, което е максимално полезно за обществото. В случая говорим и предполагам, че за това е въпроса с преместваемите обекти. Ами, всъщност различната гледна точка, вижте как звучи обаче на господин Симеонов от едно интервю пред Поли Златарева, още от деня. Не мога да приема, че да поканиш мутренските групировки, които държат най-така доходните плажове по Черноморието, е решение да направиш форма на обществено обсъждане. Казва той. И даже има едно изречение, имам усещането, не казва, че е така, но че има усещането, че всичко при вас се прави с някакъв интерес. Ма интерес е с негативен намек в случая. Не е като любопитство. Интерес може би някакъв друг. Вице-премьера не присъства на дискусията, която организирахме във връзка с последните постъпили при нас предложения за проекта за изменение и допълнение на закон за устройство на Черноморското крайбрежие. И вероятно е бил подведен по отношение на присъстващите, защото не мисля, че основни работодателски организации като КРИП, като АИКБ,
като Националното сдружение на общините, които са присъствали като кметове на черноморски общини, депутати, зам-председателя на Комисията по регионална политика присъства също на дискусията, Съюза на собствениците на Слънчев бряг, на Златни пясти, Национален борд по туризъм, Асоциацията за безалкохолни напитки. Има ли мутри при тях? Или друга, вижте, неспомената от вас? Асоциацията на концесионерите също присъства. Вижте, не смятам, че е коректно по този начин да се обиждат или да се квалифицират организации, които допринасят за увеличаване на брутния вътрешен продукт на страната. Или нещо друго? Мутренски групировки? Дискусията, която сме организирали, беше публична, излъчвана на живо, пряко по YouTube, директно. Може и в момента всеки един да се запознае с присъстващите. Повече от 170 човека присъстваха. Освен това, ние като министерство искаме да чуем всички гледни точки, без да квалифицираме една или друга организация. Кого според вас има предвид? Трябва да попитате него кого има в предвид, защото ние сме поканили абсолютно всички заинтересовани организации, които са изразили мнение в тази посока, и повече от 90% от тях са против и абсолютно против пълното премахване на преместваемите обекти. Тук не говорим по принцип за това, което, защото, отваряме една скоба, Министерството на туризма още със самото си създаване винаги е прокламирало, че трябва да има специален статут на националните курорти, че трябва да има ред и трябва закона да се спазва. Но не за пълна забрана на всички плажове, пълна забрана за преместваеми обекти на територията на всички национални курорти. Разбирате, че това тотално ще доведе до абсолютно различно предлагане на туристическия продукт. В момента само заетите, които работят на така наречените преместваеми обекти лятото, са стотици хиляди, основно семейства, има семейства, които се изхранват само по този начин лятото и така препитават цялата година. За мен трябва да има много по-строг ред, който всъщност ние в момента обсъждаме с промените в закона за туризма. Този ред трябва да се спазва и трябва да има безкомпромисни санкции. Давам един пример. Знаете, че преди година и половина лично аз прекратих концесията на Слънчев бряг Север, именно защото имаше стотици обекти, които надхвърляха разрешената от мен като министър търговска площ. Спечели друг наемател и съгласно изискванията по договора, този наемател вече премахва тези преместваеми обекти. В момента, ако отидете на Слънчев бряг Север и на алеята край Брежната, ще видите, сега, че има... ноември месец... Естествено, има премахнати повече от 50... Има премахнати повече от 50 обекта, които няма да ги има следващото лято. Защото, знаете, че има активна... че има забрана за премахване на обекти изобщо за извършване на строителни дейности по време на активния летен сезон. Затова и предвид много късното предаване на плажа, специално този, което се случи на 5 май, нямаше как да бъдат премахнати пред очите на толкова туристи всички тези обекти, но в момента това се случва. И всъщност това е пътя, защото трябва да се разчистят тези обекти, които не отговарят на одобрените схеми. Защото ред има, но този ред трябва строго да бъде спазван и тези, които не го спазват, да бъдат санкционирани. Дразни ме такова самонадеяно поведение на министърката, което като че ли не зачита нито премиера, нито вицепремиера. Казва господин Симеонов. Вие говорите ли си всъщност? Разбира се, че си говорим. Последно за какво си говорихте? Последно именно обсъждахме предстоящата дискусия, която се проведе на 15 ноември, за която коментирахме, че аз пак казвам, ние като Министерство на туризма искаме да чуем всички гледни точки. Питахте ли го защо ви нарича самонадеяна по телевизията? Не сме коментирали това. Не случайно, когато организираме тези обществени дискусии, ние, освен че каниме всички организации в сектора, ние каниме и всички, които са свързани с сектора, и отделно от това публикуваме обявата. Тоест, всеки един човек, който счита, че е заинтересован от дадена тема, може да присъства на общественото обсъждане. И аз смятам, че това е платформата, на която трябва да се изслушват отделните различни мнения. Няма как ние да стоим в комфорта на това, което искаме да чуем. Трябва да чуем всички мнения на хората, защото това се нарича обществено обсъждане. И по този начин да се вземат тези решения, които да бъдат в полза на обществото. Ще има ли... които да могат да се... Да, ще има ли подкрепа или реакция от ваша страна, ако през зимата, нали, през лятото видяхме, се отива заради шума, това наистина е проблем в някои курорти, се отида отново към изтръгване на кабела, на щепсела, на тон колоната, ако някъде е шумно. А вие пас ли сте в такива ситуации, за ли сте или сте против? Да речем дискотека в къде? Банско, примерно, и отиваме към щепсела.
Вие какво правите? Аз съм помагате за... да се дръпне или спирате ръката, която посяга към щепсъл? Аз съм за спазване на реда навсякъде и спазване на абсолютно всички закони. Отделно от това трябва да бъдем много внимателни начина, по който се извършват проверките, защото знаете, че разчитаме на туризма. Само отваряме една пак скоба. Само сега за първите 9 месеца имаме повече от 7 милиона и 500 хиляди чуждестранни туристи, което е ръст с 8%. Последните две години имаме устойчив ръст, което показва, че продукта, който предлагаме, е този, който се търси. Всъщност сме на прав път, макар и с малки крачки. Ние трябва да превърнем България в целогодишно устойчива дестинация, която да има среден ръст между 6 и 8% всяка една година. И всъщност законите на всяка цена трябва да се спазват. На никой не му харесва шума. На никой не му харесва да му се думка на главата от сутрин до вечер. Ами да. Но проверките, които трябва да се ако правят... Ако е ефективно, другото ще пстала и айде. Трябва да бъдат... Който трябва да се спазва закона. И всеки един трябва да си понесе отговорността за това, че го нарушава. Отделно от това, за да може наистина да не се проверява през 5 минути отделен орган, знаете, че ние преди началото на всеки сезон събираме всички контролни органи, така че да има координационни звена, които съвместно да извършват проверки и да се налагат санкции, където има нарушения. Минутка коментар, понеже за това през цялото време виждаме Кабинков лифт, не през цялото време, след че дъри се появиха, разбира се, но Кабинков лифт. Вие присъствахте ли на това обсъждане, организирано от господин Симеонов, за изграждане на втори лифт на Банско? Там има ли някакви разногласия или вече... Винаги Министерството на туризма е подкрепяло изграждането на втори Кабинков лифт. Знаете, че още във втория мандат и сега продължихме. Всъщност още създаването на Министерството създадохме една тематична работна група за развитие на планинския туризъм, където участваха представители на всички неправителствени организации, включително на бизнеса, включително на, на общините. Въпросът ми е дали там раздора е само, разправите се само с екоорганизациите между вас или и там между вас и Обединените патриоти също има пак казус? Ето пак казвате и там. Ние нямаме казуси. Ние имаме различни гледни точки по определени теми. По отношение на лифта нямаме абсолютно никакви различия. Винаги сме подкрепили изграждането там на втори лифт при спазване на всички екологични европейски законодателства. Подчертавам дебело, защото в момента изключително важно е да се приеме плана за управление на Национален парк Пирин, за да може да се даде възможност за различни инвестиционни намерения. Особено когато говорим за Националния парк, те са свързани изцяло с спорта и с туризма. И всъщност всяко едно инвестиционно намерение, каквото и да е то, отново минава през процедура по ОВОС, отново минава всички необходими разрешителни. Така че одобряването сам по себе си на един план за управление не означава, че на следващия ден веднага ще се появи един лифт. Отново трябва да се извървят всички процедури, които са съгласно закона и те да бъдат спазени с всички обществени обсъждания, които проистичат от това. Много ви благодаря. Николина Ангелкова, министър на туризма, коментира в студиото твърдение за напрежение и между нея и господин Валери Симеонов и, разбира се, други актуални теми, свързани с туризма и по морето, и по планинските ни курорти. Благодаря ви. Ние продължаваме напред.